Здравейте! Днес се намираме в зала, изпълнена с компютри, инструментите, чрез които изкуственият интелект променя изкуството. Застрашени ли са творците или напротив? Изкуственият интелект е в тяхна полза. Нека разберем от самите тях. В никакъв случай не смятам, че това е в ущърб на дизайнерите или на хората на изкуството. По-скоро абсолютно всички трябва да се запознаят с това е нов вид инструмент. Просто така трябва да се възприема. Много хора губят работата си заради него, тъй като в момента е много по-лесно да се генерират изображения, видеоклипове, музика и съвсем различни творчески съдържания. По проучване на Society of Authors, 1/4 от илюстраторите и над 1/3 от преводачите вече са загубили работата си. Над 1/3 от илюстраторите и почти половината от преводачите казват, че доходите от тяхната работа са намалели. Изкуственият интелект е заплаха за дигиталните художници, но не мисля, че е заплаха за традиционното изкуство. Той по никакъв начин не може да измести по някакъв начин живописта, скулптурата, графиката и други такива традиционни изкуства. Не виждам заплаха. Когато са мислещи хората, те намират път за решаване на проблемите. Основното нещо е концепцията, която стои зад даден продукт или произведение. Изкуственият интелект вече е оставил своя отпечатък в света на изкуството. От създаването на цифрови картини до музикални композиции и дори филми. Изкуственият интелект е замислен да не бъде автор. Неговата концепция, точно затова има контрадикция на диекто, противоречие в понятията, когато го наричаме интелект. Той не е интелект, той е събирач и компонист, така да се каже, събира данни и ги съчетава по някакъв начин по задание, което има от човека. It'll generate more variations of number one without my negative prompts. And here we go. Here's 4 more variations of that first image that we made. Може би големите проблеми, които изкуственият интелект създава, е, че в периферните общества, в обществата, в които няма добре развити институции на оценка на някакъв продукт, особено когато става дума за изкуство, за култура, за художествен продукт, естествено, че се появява възможността да се плагиатства от страна на изкуствения интелект. Не е крал от моите идеи, от моята работа, но със сигурност се открадна от страшно много хора, особено от по-известните художници и автори, които работят в сферата на дигиталните изкуства. Относно авторските права в изкуствения интелект и изобщо неговата регулация, в момента няма абсолютно никакви правила и закони, които да защитат някакво авторско право. Има супер много рестрикции за използване на определено съдържание и в визуалните генератори, и в видеогенераторите с изкуствен интелект. Законодателствата доста по-бавно реагират, но да, работи се по това непрекъснато. Тоест човек, който е решил да злоупотреби с нещо, той ще го направи, независимо от това дали ще използва AI или не. Смятам, че всичко ще се регулира. Както регулираха Midjourney за 2 години, там може вече да изискаш да бъде глобен човек, ако смяташ, че той е копирал. Т.е. ако можеш да го докажеш, че той е взел директно изображението от теб. Програми като DALL-E и Midjourney стават все по-популярни в света на изкуството. Те позволяват създаване на изображения само чрез текстови описания. Никола е ученик в 11-ти клас в гимназията по компютърни технологии и системи в град Правец. Той използва изкуствен интелект за създаване на видеосъдържание. Ето какво мисли той по темата. Ползите са много големи. Това много ще подпомогне според мен киноиндустрията, защото вече няма да трябва да се правят някакви малки сцени, да се правят прожекции на тези малки сцени, докато могат изцяло да се направят с изкуствен интелект, с няколко писания. Много по-евтино е да кажеш на изкуствен интелект да ти направи снимка, отколкото да платиш на художник, да чакаш 2-3 седмици, да ти даде тази картина и накрая ти не я харесаш. Ако си, например, художник, някой ти обясни идеята да направиш с AI самото нещо и вече да си уточните детайлите, защото все пак той не може да променя детайли, макар че може да едитва снимки. Произведения на изкуството като Pseudomnesia, The Electrician, Théâtre d'Opéra Spatial and Portrait of Edmond de Bellamy доказват, че въпреки че са генерирани с изкуствен интелект,
могат да печелят награди на световно известни конкурси и да се продават за значителни суми, подчертавайки комерциалния потенциал на изкуствения интелект в изкуството. И за финал, нека чуем какво ще каже самият изкуствен интелект за своето място в изкуството. Аз бих казал, че не съм творец в традиционния смисъл на думата. Аз съм инструмент, който помага на хората да реализират своите идеи и да създават изкуство. Моята роля е да предоставя вдъхновение, информация и подкрепа, но творчеството идва от хората, които използват тези ресурси. Аз генерирам идеи за произведения на изкуството чрез анализиране на информация, стилове и шаблони, които съм научил от огромни обеми данни. Мога да съчетавам елементи от различни изкуства и култури, като предлагам нови комбинации или вдъхновяващи концепции. Например, ако ми зададеш конкретен контекст или емоция, мога да предложа идеи, които да събудят съответните чувства или да отразяват определен стил. Не мисля, че изкуственият интелект ще направи творческите професии излишни. Вместо това, той може да ги допълни и да предостави нови възможности за експериментиране и развитие. Но изкуството винаги ще има нужда от човешка креативност, емоция и опит, които и не може да възпроизведе по същия начин. Творческите професии ще продължат да съществуват, като ще се адаптират към новите технологии и ще ги използват за обогатяване на изкуството. Съветът ми към хората, които се притесняват, че технологиите ще заместят традиционното изкуство, е да гледат на технологиите не като на заплаха, а като на възможност. Когато съвременните технологии се използват с уважение и креативност, те могат да обогатят и допълнят традиционното изкуство, вместо да го заместят. Важно е да се възприема изкуството като процес, а не като продукт, и да се осъзнае, че иновациите не изключват, а допълват човешката изразителност. Изкуството винаги е било отражение на времето, в което живеем. Как ще се възползваме от предимствата на изкуствения интелект и ще му позволим ли да бъде заплаха за естествения, зависи изцяло от нас, хората. Този сценарий беше написан от изкуствен интелект. Това, което давам аз на приятели, на студенти като съвет е, че те трябва да станат незаменими от тази гледна точка, че трябва да се опитват да бъдат по-добри от изкуствен интелект, т.е. да виждат извън това, което той генерира. Преди всичко човек да е наясно какво седи пред него, след което да си извади изводите съответно, дали желая да има някакъв допир до него или не. Колкото по-запознати са хората, толкова по-малко ще са застрашени от това да бъдат заместени. Като знаейки възможностите, могат да се възползват от тях. Много хора, страшно много студенти могат да ползват изкуствен интелект. Това, което обаче той прави за тях, е това, което те могат да му поискат. И става нещо, което може да върши работа някъде. Но на други места не. Така че с две думи, за мен изкуственият интелект наистина никога няма да бъде опасност нито за творците, нито за учените, но ще бъде опасно за обществото, доколкото повечето хора, обществото като цяло, се състои от всекидневни индивиди, които могат да бъдат лъгани.